Летище София е не просто летището на София, но и най-голямото за България. Врата към България за всички пристигащи. Като място с амбиция за 5-звездна регионална аерогара, то трябва да стои разпознаваемо на картата на модерните летища. Логична част от тази промяна е и цялостен нов облик. Една от стъпките е ново лого. Името на София, изписано на латиница, е щастливо съвпадение по темата. Международния авиационен код на летище София плюс съкращението от думите Международно летище на английски. Новото лого е изчистено и ясно. То може да бъде възприемано като текст, но съдържа и някои скрити символи. Един от символите на София е планината Витоша. Стилизираното й изображение влиза в логото като купола на буквата А. Друг елемент е излитащият самолет, който формира английската буква I. Неговите очертания задават формата на гредите на буквите. Излитащият самолет е с възходяща графика, който говори за прогрес и подсъзнателно се възприема позитивно. Формата на буквите пък напомня формата на перона на летището. Избраните цветове също имат определена символика. Те са приканващи, енергични и позитивни, но изглеждат модерно и внушават прогрес и грижа към природата. Накратко, пожеланието, което новото лого носи, е нови хоризонти за най-голямото летище в България.